Здравейте, мили приятели, любители на планината и на походите. В момента се намирам малко над квартал Острец. Малко преди хижата на Горското. Тук съм спрял до една чешмичка. Тази сутрин пуснах гласа си за президентските избори и за вота. И пристигнах, току-що си стегнах багажа. Времето е прекрасно. Сега ще ви го заснема. Вижте за какво първо става на въпрос. Вижте за какво си говорим. Елате и го вижте. Пътят е малко тук разбит около 1 км, ама има леко кълдаръм. Ама няма нищо. Тук продължаваме вече пеши. Ето е така в тази посока. Ето там горе трябва да се изкача. Днеска. Няма проблем. Вижте се какво става на въпрос. Тук има някакви други колеги. Те предполагам са нагоре. Ето табелата за хижа Тъжа. Ето и гората. Вече почти са опадали листата. Завършиме с чесмичката. С което ви пожелавам приятен ден. Аз поемам по пътя нагоре към хижа Тъжа. И утре, ако е такова времето, съм на връх Ботев. Ще го покоря. И там ще направя снимки, клипове, да удостоверим всичко, да има черно на бяло нагледно. За сега ви казвам чао, ще продължим по-нагоре с други снимки и клипове. Приятен ден!